Много ми е скучно. Мисля да звънна на Денис, да го питам как е. Звъни му. Здрасти, Любовче, как си? Добре съм и ме остави на мира. Говоря си с приятели ми. Чакай, имаш ли група? Да защо? Защото много искам да ме добавиш. Не може. Ох, добре. И защо си сменил матчинг аватарите ни? Защото така е речал. Аз ще играя на Брокейвън. Омге, здрасти, искаш ли да те добавя в групата ми? Да може и без това да си търся група. Окей, изчакай само да отида да ги питам. Здар хора, може ли да добавя едно момиче? Всички казали окей. Здрасти, приятно ми е да се запознаем. Аз съм Нора. И на мен нека всички се представим. И да направим фейс ревил. Чакай, Денис, какво правиш тук? Каквото си искам. Ох, добре, аз съм Нора на 15 и това съм аз. Всички й направили комплимент. Аз Яна на 16 и това съм аз. Всички й казали красива. Аз съм Ани на 14 и това съм аз. Всички й казали яка. Аз съм Дея на 14 и това съм аз. Красавица. Мерси. Ето ги и другите. Хора, отивам да си сменя скина и... Малея къртиш? Мерси. За нищо, мила. Хора, искате ли да играем на нещо? Да, аре на някакво оби. Ок, джойнете ме. Много ви благодаря, че гледахте това. Видео до край, докато очаквайте 2 части.